Дългограмно вратата, сакаш? Ей! Абе, бабче! Сакаш дългограмно врата? Не, го вредиш, защото гостя му само си интересно. Тук. А да отплеснем на после да го скарам? Ей, момиче, гледай се хуй. Директно на шепът. Не. Ти го ласира. Света! Моя ветеран. Дай вземи го да го пущаме нас. Не, какво е? Съм го взела. Аз и него факи са така, го фани с цялата рака да не го сгомениш. А да го взема главата? Така. Ама ти го взема. Ама скина главата. Да си го. Тело, цицо. Ай, ти го скина главата. Да, скилка, всеки ден по човек го Аз скилка. да оставам тук да къцкаш ще малко. Не, явно да се яде. Не го маткай така, плашиш Не го. го мачам. Плашиш го, пилчето, 20 метра. 20 метра? Айде, да го скина главата. Той се мачи. Где си ти омач? Ако ще го ставим тук. Ставим тук. Така. Чекай. Не мой да го. Не тай, буба, маро. Пилко. Неки Джонко, ovo неки да бега. Ovo сака да му скинем главата. Не ли греме? Не. Греме? Пилко. Маленко, още не знае дали ще бъде. Айде да отхвърля рацата. Абе. Има амортизери на носите. Пусти го. Даре, пак е литъл вътре. Добре, живо и здраво е. Аз се много засекира. Чисто само да ви кажа. Бе, влетай. Чао, ключи! Сега е срекно и за